приятели, сънародници. Думите «Знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе» дълбоко резонират в мен. Те говорят за дълбока двойственост, за разделена, но цялостна любов, за сложния гоблен на човешките емоции. Тази фраза, толкова проста, но толкова мощна, ухваща централна тема на моето представяне днес. Деликатният баланс между любовта ни към родината и любовта ни към отделните хора в нея. И понякога трудните избори, които този баланс изисква. Всички сме родени в една нация, една култура, една история. Тази родина ни оформя, храни ни, дава ни чувство за принадлежност. Както великият поет Иван Вазов би казал, тя е почвата, от която произлизаме, въздухът, който дишаме, самата същност на нашето битие. Любовта към родината е първичен инстинкт, дълбоко вкоренена лоялност, която ни свързва. Тя е основата, върху която изграждаме живота си, бъдещето си. Помислете за жертвите, положени от минали поколения, за да защитят и съхранят тази земя, за борбите, които са преживели, за да изградят нацията, която наследяваме днес. Тяхната отдаденост е мощно напомняне за тежестта и значението на патриотизма. Обаче патриотизмът в най-чистата си форма не е сляпа вярност към знаме или правителство. Това е любов към хората, които обитават тази земя, към техните мечти, стремежи, борби. Това е ангажимент за изграждане на по-добро бъдеще за всички. Бъдеще, в което справедливостта и равенството ще преобладават. И тук фразата «Знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе» придобива истинско значение. Тя говори за любов, която надхвърля националните граници. Любов, която е лична, интимна и дълбоко преживяна. Това е любов, която осъзнава, че истинската сила на една нация не се крие във военната й мощ или в икономическа сила, а в сърцата и умовете на нейните хора. Тази любов, тази лична връзка, често ни поставя пред трудни избори. Може да бъдем принудени да избираме между лоялност към нацията и лоялност към съвестта си, между спазването на традициите и приемането на прогреса. Това не са лесни решения и често изискват голям кураж и жертва. Но именно в тези моменти на конфликт ние наистина се определяме, показваме дълбочината на ангажимента си към родината, така и към хората, които обичаме. За мен лично този баланс е постоянен източник на размисъл. Стремя се да почита наследството на предците си, да устоявам ценностите, които са оформили нацията ми. Едновременно с това се стремя да създам по-справедливо и равноправно общество за всички. Това не винаги е лесно, но е пътуване, което се струва да се предприеме. В заключение, любовта ми към родината и любовта ми към тези, които държим скъпи, не са взаимно изключващи се. Те са две страни на един и същ медал. Две страни на една единствена дълбока емоция. Като подхранваме и двете, като се стремим към баланс между национална гордост и лична състрадателност, може да изградим по-силно, по-жизнено и по-справедливо бъдеще за всички. Нека помни думите: знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе. Не като разделение, а като свидетелство за богатството и сложността на човешката любов. Благодаря ви.